от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоанна в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата, а духът като гълъб да слиза върху него. И по този начин това божествено тайнство, божественото си освещение изчи... Украина! Украина! Украина!
Отечески и вседушевно поздравявам господин Стефан Кадьов, който тази година се удостои с духовното щастие в осветените строи на река Марица да лови светият животворящ кръст. Поздравявам и всички, които се потопиха духовно в благодатта на празника и ви желая здраве и благоденствие. Амин!